Господине, ако обичате, спрели сте на тротуар. Моля ви, преместете се. Няма... Децата какво да правят? По улицата ли трябва да вървят? Аз какво да правя? Значи няма да се махнете, така ли? Няма сега заплашваме. Къде да справя? Какво ме интересува? Децата къде ще вървят, бе? Хората къде ще вървят? Майките с колички къде ще вървят? Не се заяждай сега, не се Не се заяждам. Добре, ето. Що не ви пука, на мен ми пука. Големи активисти, айде. Ето, виждате, наглеци колкото искате. Аз много добре се контактувам с Кат, така че... Здравей. Ето, виж как мога да се спре нормално, не? Що къде сте? Тук на тротуара е спрал.